Аз имах своята работа. Можех да я управлявам от всяка точка на света. Но реших да съм тук, защото наистина ми пука. Преди една година бизнесът ми беше оценен от инвеститори на 4 милиона лева. Имах избор да го продам и да се пенсионирам млад или да стана част от промяната. Идвам от свободния граждански сектор, а той е предприемачът за бъдещето на България. За мен Продължаваме промяната е съмишленик на справедливите граждански каузи. Затова я избрах. Имах успешен международен консултантски бизнес. Възможности да пътувам навсякъде по света и достатъчно време, което да прекарам със семейството си. До края на миналата година бях партньор в адвокатска кантора и преподавах в юридическия факултет на Софийския университет. Загърбих адвокатската практика, за да стана част от промяната. Избрах промяната пред семейната фирма, за да можеш ти да избереш България да бъде избрана. Цял живот създавам авторски телевизионни предавания, играя на сцената, пиша. Смятам да продължа да го правя, но установих, че тези средства не са достатъчни, за да се освободи нашата приказна, красива, но завладяна от неуките държава. Щях да се посвета изцяло на адвокатската си практика и да се отдам на защитата на правата и законните интереси на моите клиенти. Всеки от нас има друго поприще. Занимаваме се с бизнес, с култура, но реално България няма план Б. Всички ние скочихме за каузата да отключим потенциала на нашата красива родина. Гласувайте с номер 9 за план А за България.